С ограничен брой футболисти започва новото първенство отборът на Пирин Благоеврат. В неделя в първия си мач за сезона Орлетата гостуват в Пловдив на Ботев. Старши треньорът на тима Милен Радуканов посочи, че тимът разполага с група от 21 полеви футболисти, сред които и е Аймен Суда, който обаче е наказан за първите 6 мача на състава. Трима са 2000-та година, трима са 99-та, двама са почти без никакъв опит в А група. Това са 8 човека от 21 полеви футболисти. В средата на терена ни трябва просто по фланговете, ни трябва в защита на всяка. Ние имаме ограничена бройка от 12-13 човека, това и казваме, знам дали го осъзнаят, и 8 човека, които нямат опит в професионалния футбол, в А група. През следващата седмица в Пирин се очаква да дойдат няколко чужденци на проби. За да се видят качествата им, ще бъде организиран приятелски матч. Въпреки сложната обстановка в тима, Радуканов обяви, че Пирин ще играе за добър резултат във всеки матч, включително и при гостуването на Ботев Пловдив. Имат много добри индивидуалности, особено в предни позиции, които могат да решат всяка ситуация бързо и добри технически качества. Така че отбора на Ботев е добре комплектован. Но това нас не ни интересува. Готови сме да се сбориме с всеки отбор, с който ще играеме. И каквото зависи от нас, ще бъде направено да постигаме добри резултати. Единствените новопривлечени през лятната пауза са опитният халф Тодор Паланков и крилото Анди Рения, който пристигна до изпадналия в трета лига Левски Карлово. И Паланков и Рения най-вероятно ще са титуляри в дебютния матч за сезона срещу Ботев Пловдив.